Катастрофа с две жертви затвори пътя Велико Търново-Габрово. Други двама пострадаха при втора катастрофа на същия път. Заради задължение за 2 часа днес беше спряно електричеството на административните сгради на ВИК Шумен и Добрич. В Брюксел започва 9-я кръг от преговорите между Европейския съюз и Великобритания за Брекзит. Добър ден! Това са обедните новини по света у нас. Два тежки пътни инцидента само до обяд днес на един и същи път, този между Велико Търново и Габрово. При единия загинаха на място млад мъж и жена. На друг участък от същия път, по-късно при втора катастрофа, други двама души пострадаха. Движението между двата областни града беше затворено за близо 4 часа. Сега с подробностите включваме кореспондента ни Мирела Дончева. Мирела, здравей! Отворен ли е вече пътят за движение? Добър ден, около 11 часа пътят беше отворен за движение. Инцидентът, при който загинаха мъж и жена, е станал около 7.30 часа тази сутрин в този участък на този остър завой, като най-вероятно шофьорът е навлязал с несъобразена скорост предвид метеорологичните условия. Изпуснал е управлението, вследствие на което колата се е преобърнала. Той и спътничката му са загинали на място. На същият този път между Велико Търново и Габрово, само че малко след Дряново, отново рано тази сутрин, друг автомобил е самокатастрофирал по идентичен начин. За щастие този инцидент се размина без жертви, но двама са пострадали. Часове наред пътни полицаи пренасочваха леките автомобили и камионите по два обходни маршрута през Севлиево и по прохода Хаимбоаз през Триявна. Серия от леки пътни инциденти днес до обяд имаше както на територията на област Габрово, така и на територията на област Велико Търново. Затова от пътна полиция апелират водачите да се движат със скорост, съобразена с метеорологичните условия. Благодаря ти, Мирела Дончева, за пътните инциденти на пътя Велико Търново-Габрово. Освободиха под гаранция Елена Динева, жената до Васил Бошков. Подробностите сега от репортерът ни на място Иво Никодимов. Здравей, Иво! Здравей! 750 000 лева парична гаранция определи съда. Интересното е, че прокуратурата ще протестира, защото настоява Елена Динева да остане в ареста, а пък адвокатите на Динева ще обжалват това определение, защото тя не може да си позволи толкова висока гаранция. Адвокат Людмил Рангелов каза, че Елена Динева е с запорирани сметки и имущество и няма откъде да вземе толкова пари за гаранцията, но не посочи каква гаранция би могла да си позволи тя. Съдът прие, че е налице обосновано предположение за извършените от Елена Динева престъпления, в които тя е обвинена, но смята, че ако бъде удължавано още задържането и под стража, то това би било необоснована репресия спрямо нея. Според адвокатите, Елена Динева е задържана просто защото е съпруга на Васил Бошков. Според обвинението обаче, защото Елена Динева заедно с Васил Бошков и 9 други участници в организирана престъпна група е извършвала редица престъпления срещу незаконна търговия с културни ценности, така и по укриване на данъци, финансови престъпления и други подобни. Така че това решение очевидно ще бъде обжалвано и крайното определение ще бъде на апелативния специализиран наказателен съд след седмица. Ако Елена Динева не си плати гаранцията, няма да може да излезе от ареста. Благодаря ти, Иво Никодимов, за делото срещу Елена Динева. Доктор Иван Димитров, който преди 2 години и половина застреля в имота си крадеца Георги Джевизов, известен като Жоро Плъха, отново се изправя пред съда. На първа инстанция докторът беше оправдан за убийството, прието за самоотбрана и беше осъден на 2 години, условно с 3 години изпитателен срок за
притежанието на незаконни боеприпаси. Апелативният съд обаче отмени присъдата и разпореди процесът да стартира отначало с друг съдебен състав. Според висшите магистрати, при постановяването на присъдата, окръжният съд е допуснал съществени нарушения на процесуалните правила и не е направен пълен анализ на противоречията, които съществуват между събраните доказателства. Днес делото тръгна на ново по общия ред. Всички свидетели, които са в списъка на лицата по обвинителния акт, експерти, всички гласни, писмени и други доказателства ще бъдат анализирани в хода на съдебното следствие. Това означава този процес сега. Какво ще се докаже? Какво съда ще приеме? Какво прокурора ще направи? Вече те първо ще знаем. Затвориха шивашко предприятие в Айтос заради 49 случаи на коронавирус при работниците. Това съобщи за Българската национална телевизия директорът на РЗИ Бургас доктор Георги Паздаров. Текстилният цех е затворен за дезинфекция. Всичките му 75 служители, които са от Айтос и Руен, са поставени под домашна карантина. Пробите на заразените им колеги са станали ясни вчера. В тези случаи Бургаска област отбеляза ръст на новозаразените от COVID-19, които само за денонощие са 84 души. 216 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 3302 PCR теста през последното денонощие. Това е около 6,5% от общия брой изследвани, сочат данните на единния информационен портал. В болници остават общо 780 пациенти, от тях 42 в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 11 души, а 163 са се излекували от коронавируса. Броят на жертвите на COVID-19 по света надхвърли 1 милион души. Данните са на университета Джонс Хопкинс. Заради растящия брой новозаразени се очаква в следващите дни извънредно положение да бъде обявено в Словакия и Чехия. Държави с средни и ниски доходи ще получат 120 милиона бързи тестове, една от мерките за ограничаване на разпространението на коронавируса по света. А какви рестрикции се въвеждат още и къде, вижте в следващата минута. Според експерти е възможно броят на починалите от коронавирус да е по-голям от официално обявение. Причината теста се малко и смъртните случаи не се свързват с коронавирусната инфекция. Светът ни стигна мъчителна повратна точка, загубата на 1 милион души вследствие на пандемията от COVID-19. Това е умопомрачителна цифра. Ние можем да се справим с това предизвикателство, но трябва да се учим от грешките си. Отговорното държавническо управление има значение, науката има значение, сътрудничеството има значение, подвеждащата информация убива. Тревожната тенденция за ръст в броя на новозаразени продължава особено отчетливо в Европа. Редица държави затягат мерките за борба с разпространението на опасния щам. Нидерландия препоръча на гражданите си да носят маски и в закрити пространства. Обмисля се забрана за пътуване от и за големите градове в страната – Амстердам, Ротердам, Хага. Великобритания ще решава дали да не постави под карантина почти цяла северна Англия, включително Лондон. От Световната здравна организация обявиха, че в следващите половин година 133 държави с нисък и среден доход ще получат 120 милиона бързи тестове за COVID-19. Щастлив съм да обявя, че благодарение на споразумение между Световната здравна организация и нейни партньори, значително количество бързи тестове, 120 милиона, ще бъдат предоставени на държави с ниски и средни доходи. Тези тестове показват достоверни резултати за около 15 до 30 минути. В глобален мащаб заразените с коронавирус са повече от 33 милиона души. Излекували са се повече от 23 милиона. А според експерти е възможно броят на починалите от коронавирус да е по-голям от официално обявение. Причината тества се малко и смъртните случаи не се свързват с коронавирусната инфекция. Светът ни стигна. И сега към другото от света. Ескалация на напрежение в района на анклава на Горни Карабах. Продължава и тази сутрин двете враждуващи страни, Армения и Азербайджан, взаимно се обвиняват в нападение. От арменска страна съобщиха за запален цивилен автобус. Министерството на отбраната не изключи използването на оръжие с широк радиус на поражение. Нагорни Карабах е международно признат като част от Азербайджан, но е контролирана от етнически арменци. И Ереван, и Баку се обвиняват взаимно за поредната ескалация на напрежението в региона. Има информации за жертви, включително и цивилни, и от двете страни на конфликта. Турция призова Армения да прекрати окупацията на Нагорни Карабах, а Москва прикани двете страни незабавно да прекратят огъня.
Френският президент Емануел Макрон обеща съдействие в организирането на преговори за политическото регулиране на кризата в Беларус. Той се срещна с един от лидерите на опозицията в страната Светлана Тихановска. По думите й, Макрон е казал, че времето е от голяма важност и е от ключово значение да се действа бързо, защото много хора в Беларус продължават да страдат. Една от първите задачи по време на така наречения преходен период ще бъде освобождаването на политическите затворници и организирането на нови избори, каза един от съветниците на Тихановска, който е присъствал на срещата. А според руски експерт, със срещата си с опозиционния лидер, Макрон е нарушил дипломатическия протокол. А в Брюксел започва деветият кръг от преговори между Европейския съюз и Великобритания за Брекзит. Комисиите ще заседават до четвъртък, като основната им задача е да опитат да раздвижат процеса, който при последните разговори се оказа в задънена улица. Правоприлагане и съдебно сътрудничество, рибарство, осигуряване на условия за справедлива конкуренция, екологични и социални стандарти. Това са малка част от темите, които ще се обсъждат. И двете страни заявиха, че има напредък в сближаването на позициите, макар и минимален, и изразиха увереност, че споразумение за бъдещите отношения между Лондон и Брюксел ще бъде договорено в срок. Краят на октомври се разглежда като последния краен срок за постигане на сделка, която след това може да бъде ратифицирана на време, за да влезе в сила на 1 януари 2021 година. И към предстоящите президентски избори в Съединените американски щати, първи дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Домакин на събитието ще бъде актовата зала на университет в Кливланд, щата Охайо, и интересът към него е огромен. Словесният двубой ще продължи час и половина, предвидени с 6 сегмента от по 15 минути на различни теми. Всеки от тях ще започва с въпрос на водещия на дебата, журналиста от Fox News Крис Уолъс. А COVID-кризата, антирасистските протести, номинацията за върховен съдия на САЩ и визиите на двамата кандидати за развитието на страната са сред основните теми, за които ще говорят кандидатите на демократите и републиканците. Последните социологически данни показват преднина за Байден, но експертите са предпазливи и обясняват, че до вота има още много време. И освен този дебат, още два. Връщаме се у нас. Качеството на храната в училищните столове в последните дни отново излезе на дневен ред. С интересна инициатива в един от училищните столове в столицата е Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Към храната на учениците винаги трябва да бъдем много прецизни, а особено във време на пандемия трябва да се отнасяме с повишено внимание към нея. Именно заради това и кметът на район Триадица Димитър Божилов реши да обядва в училищен стол. Той дойде тук, за да се убеди лично с какво се хранят децата в 22-ро средно училище в столицата. Редица сигнали за некачествена храна в столицата са предизвикали тази проверка. Вижте още. Дали ще бъде с идване на място, дали ще взимаме храна в общината, защото понякога наистина не смогваме. Ние ще осигурим тези проверки, които ще бъдат инцидентни на произволен принцип, но всяка седмица аз лично ще вкусвам храната, която се дава на децата, за да сме убедени, че това, което се сервира, отговаря на това, което е било предложено в рамките на конкурсната процедура. Обядът на кмета продължава и в този час. Дали остана доволен от храната и има ли забележки към нея, ще разберем малко по-късно. Благодаря ти, Цанка Николова, за качеството на храната в училищните столове. Енергопро спря за 2 часа електричеството на част от административните сгради на ВИК Добрич и ВИК Шумен. Причината е, че дружествата имат дълг от 10 милиона и 500 хиляди лева, който през годините на няколко пъти е разсрочван. В писмо до медиите от електроразпределителното дружество съобщиха, че се предприемат крайните действия, за да се избегне натрупването на нови задължения. За сега спирането на тока няма да повлияе на водоснабдяването, защото електричество ще се подава към помпените станции. Областният управител на Шумен, професор Стефан Желев, обаче е разтревожен от ситуацията. Преди дни е имало среща в МРРБ, откъдето са уверили, че дълговите от 7 милиона и половина лева на Шумен ще бъдат погасени от българския воден холдинг. В петък, събота и неделя няма да има преустановяване на електрозахранването, така че жителите да са спокойни.
Но в останалите дни, от понеделник до четвъртък, поетапно, по същия начин, в цялата област, отделни обекти ще има спиране на захранването. В писмо до медиите от водното дружество Шумен увериха, че ще направят необходимото, за да няма прекъсвания на водоснабдяването. Без проблеми ще бъде водоснабдяването и в Добрич, каза за БНТ изпълнителният директор Тодор Гикински. Дълга към Енергопро е намалял, не се е увеличил. Може ли да се начислява такса пренос на ВК дружеството, при положение, че мрежата е на ВК? Само те си позволяват и си позволяват точно по този начин, като извиват ръце. Жителите на Шумен са обезпокоени, защото към недостига на вода в язовира се прибавя изпирането на водоснабдяването заради тока. Като спре и водата в Шумен, ами по-добре да се изнасяме от Шумен. Енергото спира тока на ВК? На ВК. Ами, значи нормално е да се плаща на време и да не се стига до там. 60% от цената на водата в Шумен се формира от тока, а в Добрич 100% водоснабдяването зависи от електричеството, защото с ток се задвижват помпите за черпене на вода от сондажите. Президентът Румен Радев е в Института по молекулярна биология на Българска академия на науките. В момента той отговаря на журналистически въпроси. Нека да го чуем. Господин Методиев спомена, че сте имали различия по отношение на конституционните промени. Кога ще ги предложите? Няма как да има различия. Всеки един в президентството спомага за реализацията на моята политика. Що се отнася до конституционните промени и това, че да речем, те трябва да бъдат обсъждани първо с партии. Виждате как най-голямата партия с най-голям и финансов, и човешки, и административен ресурс, какво направи? Внесе недоносче, подигравка към правото в България, предложение за конституция. Аз избрах другия подход. От самото начало... Вижте мой път. Мой път е първо разговор с академичната общност за идентифициране на проблемите. Това си е наука. Разговор с неправителствени организации и граждани, който го направих публично, пред вашите камери. За това, как вижда обществото необходимостта от тези промени. Разговори с експерти, разговори с всички институции и на следващия етап планирани бяха разговори с политическите партии, за да може това, което внасям, да може да мине през парламента. Стигнахме един друг етап на обществено развитие поради протестите и поради пълното изчерпване на лимита на доверие в този парламент. Аз не виждам, че в момента имам някакво основание да внасям моите предложения за промяна в Конституцията. Ще ги внеса, когато българският парламент придобие отново легитимност, т.е. след избори, и може адекватно да разгледа тези промени. Господин Радев, защо внасяте вето след вето, при положение, че този парламент отхвърля вашите вета върху законопроекта? Това показва липсата на диалог, но не от моя страна. Тук липсата на диалог е от парламента. Аз внасям достатъчно ясни, подробни, аргументирани мотиви за вето. Вие сте свидетели как от парламентарната трибуна се заявява, че ние няма да ги гледаме даже мотивите, просто ще отхвърлим ветото на президента. Ето на това му казвам липса на диалог. Имате ли критики към опозицията? Чухте изявлението на президента Румен Радев, който е на посещение в Института по молекулярна биология на Българска академия на науките. Търговци от Североизточна България излязоха на протест в град Кубрат срещу забраната да продават стоките си на местния пазар. Той е най-големият в региона, но заради COVID-кризата е затворен от месец март. Преди пандемията на неделния пазар в Кубрат 500 души са предлагали стоката си, а посетителите са били над 5000. Въпреки че е на открито, заради коронавируса не работи, което е повод за напрежение сред търговци. София Иванова, която от 20 години се занимава с този бизнес, сега е принудена да пътува с километри до други пазари, за да продава биопродукти. Как ние ще работим и ще оцеляваме при тази ситуация? Нашето предложение е да спазваме още по-строги мерки за да работи пазара. Предлагам да се задължиме ние и нашите клиенти да носим маски. Търговците недоумяват защо в повечето градове пазарите вече работят от месеци, а в Кубрат забраната се подновява всеки месец. За мен и не е адекватен отговор COVID-19, както казах преди малко. Има пазари в Илиенци,
Димитровград, София, Варна, Бургас, Исперих, Главница. Искаме по-адекватен отговор. Според кмета на Кубрат, Алкин Неби обаче, рискът за разпространяване на заразата при отваряне на пазара остава. Ние не можем да осигурим отискот на неделния пазар, не можем да осигурим метър и половина дистанция на посетителите. И опасността от зараза с COVID е много голяма. В момента здравето на общината и на гражданите на община Кубрат е най-важното като приоритет при нас. Протестиращите заявиха, че ако пазарът не отвори, ще обжалват кметската заповед в административния съд. Ранният сняг в Френските Алпи създаде проблеми за овчарите там. Хиляди овце са блокирани в снега между два прохода. Общо 5 стада животни. На места снежната покривка 80 см и се налага да се изрине, за да има храна за добитъка. Другата заплаха са вълците в района. Те вече са изяли дозина овце. Проблемът за местните хора се усложнява от прогнозите за още сняг в следващите дни. И отново у нас първи сняг за сезона в планините. Връх Мальовица в Рила побеля. От Метео Балкан съобщават, че сняг е валял и по високите върхове на Пирин. Снежната покривка по върховете над 2300 метра надморска височина е 2-3 см. Снегът на Мальовица е заснел Станислав Кръстев. В студиото с актуалната метеорологична обстановка у нас е Ева Кикерезова. Здравей! Румена, здравей! Да, наистина сняг превалява по най-високите върхове на Рила и на Пирин, на Мусала. Тази нощ температурата падна до минус 1 градуса, но застудяването у нас предстои с силен северо-западен вятър. Ще нахлува по-студен въздух, а утре в много райони от страната обявен код жълто за опасно силни пориви. Подробности след секунди в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвета у нас и в Facebook. Приятен следобед!